Майката природа те обича, обича и ти. Ето, вижте, драги зрители, от тук започва и от тук започва днешното ми приключение в гората. Така че, майката природа те обича, обича и ти. Ето, вижте, пак съм аз да ви занимая. Тук видях едни дървета паднали. Вижте сега, там са паднали едни големи дървета. Е, там в края, виждате ли ги къде са? Е, там ще ви увелича, вижте ги къде са. Е, там, виждате ли ги? В дивата природа, в дивата савана са паднали ни две дървчета и там са ги оставили, ще ги режат. Ще стане като е с тия дървета, виждате ли? Вижте го, толки тук къв. Толки тук къв е убавец. Виждате ли го? Това е китук. Това не, е, на това му се вика китук, ама това не е като уния китуци. Това китук го бива, вижте сега. Е, това е дървен материал. Разбираш? Ето го, вижте го дърво, ствола, както се казва, вижте ствола. Колко дебело дърво, разбирате ли, драги зрители? Вижте и тук е паднал, и това е моя короната. Там беше ствола, част от ствола, дето са резали. И фактически тук, като е паднал на пътя, тук са резали, тук са го резнали. Ево, това е част от резаното. Така са оставили, да, деца вика за веществено доказателство, разбираш? Някой ако дойде да каже, ето там, резали са, разбираш? Онова парче е резнато, тук е резнато, тук му е короната останала, тук му е ствола. Фактически той било е тук, дето е, дето е това парче, е, тук е било. Или фактически това, е това нещо, е това нещо се отцепило. Вижте откъде се отцепило. Виждате ли откъде се отцепило? Самото дърво под тежестта, под собствената си тежест, драги зрители. Е това, виждате ли, добре, че не е имало някой да падне. Аз сега се махам, защото тук има още доста клони. Вижте, там има един и там има един горе. Това дърво е огромно и фактически това дърво, вижте сега. Ето клон се отцепил. Това е било клон. То затова е клон. Ето клон, е това нещо е било горе. Обаче сега, разбирате ли, сега това трябва да се види. Ама тук има толкова много дървета, че какво да се види сега. Вижте сега. Тук трябва да се разследва случая, разбирате ли? Вижте сега, тук долу. Този клон е бил е там горе. Е сега аз видях, когато дойдех тук, го видях това нещо. Аз идвам тук на място и го констатирам. Дето аз нито съм еколог, нито съм озеленител, нито имам нещо общо с общината, нищо. Вижте сега това дърво, е оттам е било. И е паднал, се е щупил, тук той е паднал на пътя. Запушил е пътя и чак когато е паднал, разбирате ли, чак когато е паднал това дърво и когато е направил проблем, значи то добре, че то си е паднал, щупило се от собствената си тежест, да кажем, натежало е, изсъхнало е, вече пада, разбираш, паднало. Обаче чак когато е паднал, и това наскоро е паднало, защото шумата още е тука, вижте. Шумата още е тука, виждате ли? И това е, това като гледам, това е дъб. Дето аз не разбирам, не съм еколог, това е на дъб ми прилича, разбирате ли? С тия шуми, с тия риста. Дъб ли е, бук ли е, габри ли е, де да го знам аз какво, аз ви казвам, не ги разбирам сега, да не се правя на много мен да го объркам това дърво, какво е. Ми се смеете по интернет. Ама на дъб прилича, разбирате ли? Тоест, бук не е толкова здраво. За бук по-скоро е дъб. Някакъв дъб е, разбирате ли? По-скоро от широколистите дъбови, разбираш? Дали го знам аз какво, аз това ви казвам. На дъб прилича, защото са едни такива листенцата, ама там има и други листа. Та, не знам точно какво е, какъв тип е, какъв вид дърво е. Там гледам и други листа, по-ситни са, значи... Ама дъб е трябва да е. Е, там горе, вижте му короната. Е, това е на дъб ми прилича. Та... Короната, по короната и по самата дървесина, разбирате ли, и тази кора, дъб, защото нашето село е такива дъбове е пълно, разбирате ли, там нашата гора, средно Балкана, дето е средна гора, е такива дъбове е пълно. И по принцип в България дъб много вире. Дъб, бук, габер, дядо ми викаше, ей, това е габер тук, дребните. Т.е. по-дребните са габер, тия по-дебелите са дъбове и букови, разбираш? Букови и дъбови гори. Това ви казвам, тато дъб е огромен, разбирате ли? Те му викат дъб, защото вижте го колко е огромен. Вижте му туловището, както се казва, вижте му ствола. Това знаеш ли какво е? Това е огромно нещо, разбираш? Е това. Това е расло тук, това е много години това дърво е расло тук, разбираш? Това дърво, аз съм на 40, сигурно е по-старо от мен това дърво. Затова му викат дъб. По филмите сигурно сте гледали премъдри дървета. И фактически аз съм сигурен, че този дъб, за да стигне до това ниво и да поникне толкова голям, да изкласи, както се казва, това дърво е обгрижвано. Разбирате ли, драги зрители? Аз съм сигурен, че за това дърво са грижили, т.е. това дърво е съзнае, маркирано ли, не знам какво е. То съзнае и се гледа и се умува и се взимат мерки, за да порасне толкова с голямо да стане. Защото, разбирате ли, едно дърво, за да стане толкова с голямо, като този дъб, дед ви обяснявам тук, вижте колко е високо, вижте само пътеката както е, разбирате, вижте пътеката само как е, вижте дървото колко е. Значи това е лампата, едно ниво на лампата, аз съм... 2 метра, тази лампа сигурно е 3-4 метра, разреш? Защото е два пъти колко мени. Тази лампа. Значи дам ви ориентир. Едни 4 метра нагоре му е само ствола. И от тук нататък почва короната, дето се разлиства нагоре
клоните и короната, разбираш, клоните и короната, още една лампа сложи, 2-3 лампи са нагоре. Значи това е поне 10-15 метра е от дъпа, разбираш? Минимум. Минимум, може и повече да е. Разбираш? И тук този клон, вижте на къде идва. Огромно дърво, драги зрители, вижте го. Това е огромен дъп, разбираш? Това са едни 10-15 метра дъп, защото лампата, викам, влиза 3-4 пъти минимум. Може и повече да е. И огромна корона има този дъп. Фактически то е супер, супер готино е, красиво е, диво е, разбирате ли? Обаче е опасно, защото това е истинската природа, както се казва, драги зрители. Дивата природа и дивата природа, вижте какво прави. Пада клона и се щупва, режи се, нарязва се и тук остава. И те ще сега го мислят, сега ще го махнат. Това ще го разчистят. А дори да не го разчистят, те дори има някой път нарочно ги оставят, за да изгният, защото това си става естествен хумус. И когато стане естествен хумус, драги зрители, когато това нещо се остави и се изгние в природата, така да се каже, то се превръща в гнилоч, уния дървета. Аз ви казах, че те нарочно ги оставят да гният, защото когато се превърне в хумус, се обогатява почвата, почвата става плодородна и вижте какво се образува. Отгоре се пониква друг слой. Малки тревички, малки хращчета, малки работи. Фактически, самата почва има нужда от този процес на гниене. В процеса на гниене се отделя специален азот, който азот наторява почва. Т.е. кореновата система и тези всички растения и тези видови ядат азот и фосфор. Разбирате ли? Това дърво, когато падне, първо му се изцежда, му се изяжда азота. Всички азот при разграждане и при наторяване, който се използва, всичко това влиза азота. Азота по най-бързия начин се изчерпва, отива през ликото, отива чак горе до короната, до листенцата и понеже има слънце, става фотосинтеза, нали сте учили за процеса на фотосинтеза, в който азота се превръща в какво? CO2 и азота, като се съединят, се отделя O2, т.е. ние дишаме кислород, а C-то изгражда короната, която ви обясних. C-то и H-а, водорода и въглеводородите се улавят, разбирате ли? И фактически затова ви казвам, че дървета са супер полезни, защото Хаше ги изгражда водорода. Абе, да не знам сега да не се правя на химик някакъв много отворен, но всичко е изградено от водород, драги зрители, разбирате ли? Тоест водорода е насякъде, кислорода също, азот също има много, фосфори, мосфори. Това са химични съединения, но преди да станат химични съединения, това са химични елементи. Преди да се съединят, те са само елементи, в които и ние, и човека е изграден от магнези, калци, калии, малии, фосфор, мосфор, разреши. Аз затова ви обяснявам в моя видео, ако сте гледали, всичко е в макросите, драги зрители. За да станете здрави, ви трябва здрави макроси. За да стане такъв здрав дъб, голямо, за да стане това голямо дърво, си иска много грижи. Иска се поливане, иска се гледане, иска се да се остави на спокойствие, да се расте, да се развие. Разбирате ли? А обикновено хората почват, режат, кастрат, подкастрат, не разбират, не поят правилно, не го остават. Не разреши. И стават проблеми, разреши. А когато се остави на спокойствие и се храни добре, плодородна почва, добри слънчеви лъчи, добра вода, това растение се побърква, деца вика, не че се побърква, това растение се побърква да расте, както се казва. Това растение се много се развива, grow plant. И става много гроува, обаче гроува и в един момент остарява и както се казва остарява и пада под собствената си тежест, драги зрители, пада и изгнива в земята. Както се казва, откъде дошло, там отишло. Хайде, драги зрители, оставам ви, защото и моето време върви и както се казва, аз не съм го намерил на пътя и продължаваме нататък, драги зрители. Така че палец нагоре за това, което ви показвам.